Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Днес е свикан извънреден Европейски съвет, съобщи здравният министър професор Костадин Ангелов. Лидерите на страните членки ще обсъдят общи мерки за Европейския съюз срещу разпространението на новия щам на COVID-19. Ангелов заедно с вътрешния министър Христо Терзийски дадоха извънреден брифинг на летище София в 3 часа тази нощ. Последните 3 самолета от Великобритания кацнаха у нас през нощта на летищата в София, Пловдив и Варна. Въпреки забраната за полети от острова, която влезе в сила от полунощ, за тези самолети беше направено изключение. Последният самолет от Лондон кацна на летище София 5 минути преди 3 часа през нощта. Общо не е добро утрото. Защо? Как защо? Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандемии. То видях и моят полет е последния допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време на празниците, но щом има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Освен в София, летищата във Варна и Пловдив също са приели 2 самолета от острова след полунощ, въпреки забраната. Здравният министър обясни, че това е единственото изключение. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са 2 неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Предлагам министър Терзийски да ви разкаже каква е организацията, която са предприели на граничните пунктове на територията на България. Вие ни кажете обаче, кое налага тези 3 полета да бъдат изключени? Това, че са излетели преди полунощ българско време от територията на Великобритания или някаква друга причина? Тук сме, за да направим проверка как влизат всички пътници на територията на България. Изключението е именно това, че тези полети българските граждани вече бяха по летищата. Беше невъзможно да бъдат канцелирани. Трябваше да се преберат на територията на България. Така че това са единствените причини, които са ни водили в вземането на това решение. След издаването на заповедта за задължителна 10-дневна карантина на пристигащите от Великобритания у нас, със самолети от острова са пристигнали общо 667 пътници. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат в транзитните зони полети за обратно. Това са 6 граждани на Великобритания, една българска гражданка и един гражданин на Австралия, които ще изчакат съответни полети за връщане. Отказалите карантина са кацнали с полети на летище София с нощи между 20 и 21 часа. Тези пътници бяха изненадани от промяната на ситуацията. Но това най-малко е неуместно. Значи, когато се качихме при съвсем различни условия. Много от нас имаме работа, бизнес. Сега разбирам от вас, т.е. ние се качихме при условие, че няма карантина тук. Взели сме това решение напълно съзнателно. След 3 часа полет, в който естествено ние няма как да променим нищо, слизаме и ни казва, че трябва да сме под карантина. И на всичкото отгоре, доколкото разбирам, не знам дали съм ясен и точен, до 31 януари няма да има полети обратно. Кога трябваше да се връщате? На 5 януари. И сега какво ще правите? Еми ще стоим вкъщи. А карантината, неочакваната карантина, как променя плановете ви от тук на свет? Еми, доста като цяло. Не сме дошли да си стоим вкъщи за 10 дена. Ние сме само 2 седмици тук, така или иначе, така че не е много приятно. От полунощ са затворени и сухопътните граници за пристигащи от Великобритания. През тях ще бъдат допускани само български граждани, които са тръгнали от острова, както и такива, които са със статут на постоянно пребиваващи. Министър Терзийски, по какъв начин ще контролирате пристигащите на сухопътни граници? Очаква се всички да твърдят, че идват от различни страни. Как ще разбирате, че всъщност са тръгнали от
територията на Обединеното кралство. Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Министър Костадин Ангелов допълни, че се очаква да има общи действия на Европейския съюз срещу разпространението на новия щам. Знаете, че има свикан извънреден съвет на Европейския съюз, така че колегите ще заседават и ще вземат решения, които да са в действие, валидни за цялото пространство на Европейския съюз, за всички държави членки. Германия задейства интегрирания механизъм на Европейския съюз за реакция при кризи. Това съобщи говорителя на германското председателство Себастиан Фишер. Берлин свиква спешната среща заради новия щам на коронавируса, открит за първи път в Великобритания. Премиерът Борис Джонсън ще председателства извънредно заседание на Комитета за извънредни ситуации КОБРА. Ще бъде обсъдено решението на редица европейски държави да ограничат транспортните връзки с Обединеното кралство. Франция наложи 48-часова забрана за преминаване на хора от Великобритания с всички видове транспорт. Говорител на британското правителство съобщи, че на заседанието на КОБРА ще бъде обсъдено най-вече как да се запази потока от товари от и към Обединеното кралство. Новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие са 166, но са направени само 790 PCR теста. Положителните проби са 21% от изследваните. 1732 са излекувани за последното денонощие, починали са 58 души. В болница се лекуват 6624 заразени с вируса. 536 от тях са в интензивно отделение според данните на единия информационен портал към полунощ. И на края на емисията информация за ограничения по пътищата в страната. Движението по магистрала Хемус в посока София при 35-я километър е ограничено заради ремонт на виадукт и се осъществява двупосочно в платното посока Варна. Карайте внимателно и при пътен възел Зелен дол до по автомагистрала Струма, където заради авария на ИВН движението се регулира с пътни знаци. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnd.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за мъглите, които ни очакват в страната и времето от Влади Ковачев. Сега добро утро. Добро утро. Действително и в близките часове, а на места и след обед ще бъде мъгливо, а в цялата страна предстои един предимно облачен ден. В високите части ще вали сняг, на места и дъжд, но предстоят подробностите. Добро утро! Днес в по-голямата част от страната ще бъде облачно, а в близките часове на много места ще бъде и мъгливо. Ще има слаби превалявания от дъжд на повече места в Източна България, включително и по Черноморието, а в североизточните райони дъжда ще се примесва и със сняг. Около обяд в Югозападна България ще има и временни разкъсвания на облачността. В източните райони от страната ще духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, в София около 4. Предимно облачно ще бъде и в планините, на места с слаби валежи от сняг ще продължи да духа слаб до умерен северозападен вятър. Ще прониква по-студен въздух и температурите ще се понижат. Максималните в курортите ще са от минус 1 градус на Алеко, около 2 градуса в Боровец и Пампорово, до около 7 градуса в Банско. На Балканите ще бъде предимно облачно, валежи от дъжд има по западното крайбрежие, на места в Гърция. В останалата част от полуострова ще е почти без валежи. В по-голямата част от континента ще бъде облачно, значителни валежи от дъжд има на британските острови, също и във Франция. А в централните райони на Европейска Русия ще се образуват поледици. Почти без валежи ще е в страните от Централна Европа, а над западното Средиземноморие ще бъде даже предимно слънчево. Предимно облачно и мъгливо ще се задържи времето у нас и във вторник. В сряда видимостта ще се подобри, а облачността ще се разкъса, в отделни райони ще намалее, но преди обяд на изолирани места в Северна България е възможно за кратко да превали. Дневните температури ще се повишат, в четвъртък и петък затоплянето ще продължи. Това е прогнозата за времето. Обратно сега към Кристина Христова.